Редица големи български спортисти подкрепят инициативата, като целта е те, заедно с любимите анимационни герои на децата, да популяризират различни видове спорт сред подрастващите. Сред известните лица, подкрепящи кампанията, са Петър Хубчев, Евгений Иванов, Тервел Пулев, Елица Янкова, Ренета Камберова и други. Децата имат нужда да им покажем нещо на техен език. Мисията ще бъде представена по начин, по който те да я разберат, защото нашата идея не е просто да прекарат един хубав ден, в който да им се случи нещо по-различно. Искаме с този един ден всъщност да започне една вълна от това децата да се... просто да започнат да спортуват. След Пазарджик кампанията продължава дейността си в Плевен на 2 декември, като целта е да обиколи цялата страна.